Здравейте хора, аз съм Уелгот и днес снимаме в Ендъргот, как правим фермичка. Това е, да, който не мога да хвана да го снимам тук. Айде сега слизаме тук по бавният асансьор, който не е фикснат. Накъде е на там, мисля. Еми е тук до енчанта. Тук има лава, ева. Добре, стой само да го оправя това тук. Къде си, бе, ева? Ето. И да. Нещо бая шуми от към тибия. Тук малко фермичка правих, аз експериментирах. Тенът е тук, добре. Че я вратна аз малко напред, че съм по-бърз. Абе, я включвай. Аз пак нямам супер брейкър. Е, гъга. Отгоре има лава. Е, нищо де. Ще го ставаме по-бързо. Да, добре, че само го изчистиме хубаво мястото, защото... Тук малко. Всички не имаш хлеба. 2 стака и 23. И аз имам 2 стака. Абе, те ще ни стигнат ратите, няма как да не стигнат. Тук че е супер брейкър 50 на секунди. Как аз където взема влезна там. Фермата ли? Не би трябва. Има една стена там, тя се вижда от Брикс. Но ние не мисля се оставаме и толкова нам. Е, там после ще го запълним, че е първо да експанднем работата. Намерих и голд. Да бе, видях, после ще го правим. После, аз да го взема само за да... Тако... това не ставаше. Надълбоко ще го правим ли така или? Не, така. Така, добре, аз пак ще го... За да го... Окей. Принципно не забравяйте да се запишете на Portable за томбулата, на томбулата, да, и аз ще имам. После ще я покажа, направо. Линка ще сложи в описанието. Да бе, ще сложим там, ще оправим линковете после. И да. Не забравяйте да се абонирате за двамата. И за двамата, да, защото иначе викаме ЦРУ, ГД Боб, понамериме и... Виспо намираме и край ГГ. Добре, стана малко голямо, обаче да си първо. Опа, нищо, то сега ще го... аз принципно знаеш, че имам една идея как да го направим. Да... Добре, ще хода за торчове по това. Добре, добре, мисля, че някъде там имаше. Добре, чайте сега тук малко да го таковаме с... Мада майнинга ми е на 69, if you know what I mean. Така, тук малко слагаме такива къбълстонче. Ето къбълстонче ГГ. Не, тук някъде каза, че има лава портабъл. Въобще не е... Отгоре има. Отгоре, че аз копнах едно квадратче, тук нямаше. Чест джъмп, добре. Бати и защитената база, по-скоро. Не знам. О, сега да нодим супер брейкър, да имам. Да ги чупя малко по-бързо тези обсидианчета, защото... изкарам я кълите, бе, че. Така, майко. И каква ти идеята тук? Стоя сега ще изче първо да го изкопавам малко да сложим обсидиана. Ами... По принцип, аз повечето ферми съм ги гледал от този съка даун. Да. Пък те с конструкциите ги гледам от чужди в тея стримери. Като на къщата в Белотински, помисля, трябва да им я покажем на тез. От YouTube. Аз не мога, мен там ме падна. Аз ми ще им покажа. Добре, това, нали, уж го щупих каквото. Малко лакче имаме. Поне аз де. За портабъл не знам. Не много. Игра на 7 FPS-а, само това знам. Аз съм си на 20, аз съм си железарка. Не, бе, мен ми се качва принципно де. Чакайте. Да. Той портабъл ме зариби по това. За... Ай, тук лавата намерих. Поне вече знам къде е. Само тук ли почвам субсидия? Да, е така, виж аз как го билдвам. Ако искаш, аз ще направя стените ти на кой тавана. Че мен ме е страх. Не, тук лената стеня някаква бутнева и вълка не може издуха. За какво я сега супер брейкър? Как го иска бих толкова бързо? Да шок. Прави ли кавали безплатно? Някой прави ли кавали безплатно? Майка ти! Добре съм си спрял чапа, че не си гледат да идиот. Майка му, кой мислиш, че прави кавали безплатно? Какво стана тук, бе? И сега ще го щупим ти. Бати закъснението 20 минути и чупа един обсидиан гъга. Опа. Малко бъгнах го аз това. Добре, намерих лава малко. Само малко. Ой, Малко, да се надявам, че ще стане малко. редстоунчета.
Така, так, оп. Абе, здраве де, хората бе. Са това. Те с 2 стака обсидиан, май. На мене аз още не съм ги изхабил. Добре, аз съм изхвил половина. Че да, сега ще почна тук да ръмбя. Внимай само с лавата. По-точно аз да внимавам човек с спаунера. Нали, ще го гетна принципно, де. Да се знае, лавата много изгори. Възможно е всичко. Айде бе. Но това не дори щупих вече. Не знам какво се случи въобще. Добре, тук няма вода, пак това става на обсидиан. Как става тази работа? А тя лавата си седи горе, ако питаш мене. Какво правя да надиям супер? Ням. Да, този солак колко е шугаритетен, просто не мога да си го обясна. Мама мия. Ти ще трябва да си го сваля. Optify. И аз съм мързил да търся. Аз ще го намеря после, защото... Ей, Леко бе, гледай кравата къде се е забила, ти тухлите и чупиш на нея. какво ще правя? Оп, тук остана някаква черта. Оп, так. Оп. Айде по-да. Не. Да, тук по-да. Това е поне лесно. Тук пускаме сега супер брейкъра, само да знам дали го имам. Още 25 секунди. А те торче трябва да ги мувнеш, ма бяха последни. Аре, чупи бе, чупи. Добре, искам си взема супер брейкъра, не знам с колко секунди. Добре. Няма да ми трябва. Стихна, ще сложи топката по стените, че не е тъмно, не. Добре, ще бутна това. Малко нерационално слагане на обсидиан, но... Ти трябва да го клеймнеш това, by the way. Има време. Щом спалне, не сложи здраве. Да, обаче ще изчакаш първо да го направя това, къде ти казах. И аз забравих. Нищо де. Стой са. Кабалстон. Така. Фай се малко. What the fuck. Но значи... Няма място за спаунера. Нали няма значение къде ще го поставя този спаунер. Май нещо. Добре, искам да направя нещо. Да видим първо дали ще се получи. Не, то ще получи, да, ама. Стой, само не чупи нищо в майка ти. Какво направих този кабелстон? О, колко... Абе, дай да си го сложим на земята, защото ако сгрешим после като го щупим... Ама не, спаунера ще е на земята, бе, това е за нас. Не знаеш, че... те да не ни бият ли? Да, Дълно е. така и честно. Вие чата по-спамте. Сега. Абе, хакери, диван, дупката. Само хакери тук. Според тях да е. Според всички тук има само хакери. ГГ. Мора отгоре прожарска бела. Чакай следващ път. Отдаваш клеймите сложен. Да, че аз нещо го обърках явно. Ох, как няма да ни стигна блоковете. Къбълстон не. Стоун блоковете. Едно тук, това ще е за врата, че е само да го премести. Не, няма нужда, вече го правих. Тук просто ще има врата. Или такова нещо. Сега. Какво направих? Сега так. По-скоро оградки мисля. Тук е достатъчно, колкото нас да ни... Пак го обърках. Абе, все едно. Ще го направя така, как мисля. Нали е то по-ефектно да не ни бият. Да, ама, пак. Е така, саркофага. Колко ли пъти го направих това вече? Аз имам 2 стака в мене столна, ако става на въпрос. Да, чакай някъде тук, нямаше ли крафтбокс? Ами тук портабъл, че си е направя една системка, да видим дали ще работи. Тя си работи, бе. Железарка си. Тук ще оголемявам.
Та крава къде се е забила в стената, не мога да си го обясня. Или миналото беше така, само ми е чудно какво стана с нея. Абе, вчера ми лагна Майя уби. Това не е крава, това принципно беше мошерол, му макар е. Аз го оправих. Излечих го. Глей, Добре, ще чупиш дърво с кия. защото не знам. Защото съм тумейнстрик. Ето тук ще има фейсгейт. Да, tu горе долу цялата идея на това наше. Кой влизаме вътре ли? Еми влизаме вътре и ги млатиме, сещи се. Млатиш бойте, аз мачка не е нашето. Ще цъкаш експита, излизаш си после цъкаш си експита, ще направи. То просто е тук на колко ми забиеме, че не знам. И къде е да сложа спаунера? Па нека да полагъл. Къде искаш? Абе така ще стане ли бе? Ако не ще го махнем той. Не знам как да... Че има само един спаунер, повече спаунери няма. Я виж колко ли... Останах с 3500 и няма малко по спаунер. Абе я дай направо го махнем. Без експеримент. Ще сетих се как ще го направим, сега ще го... Просто на входа ще го направим место тука. Добре, аз съм имал секира, това променя всичко. Но ми се... Дано ми проработи шибаното... Все едно няма проработи скоро. Добре. Така. Тук, драги приятели, малко объркване стана, но... Всичко може да се поправи. Тук ще направим един фенсгейт. Така. Дай, не вле по-добре малко смалиме базичката. Малко, добре. Аз ли я смаза? Няма чудо, стига. Абе, така правим от тук. Базата... Добре, това е тук, къде влизаме в него или? Не бе, тук ще го смаля. Бе, кажи така, защото аз след това го щупих тук. Викам сега... Добре, сега. Да има... Да, гениалната идея на... Опа, извинявам се, пратре му. Малко канализацията, да. Да бе, болен цикъл и как ще... Абе, имаш ли такова слаба, къде е падна тука? Къде го щупи? Пала, бе. Слаба, това е тука. Зеле. Я ми го метни. Мерси, де. Защо така точно не иска, бе? Тук ремонт. Добре, сега ще се върна. Майко, бате, какво се случва, идея? Тука малко порта вълчето го закъса. Ма това от водния ли пак или? Ремонти. Ти що не си набучиш слушалките? Що не си набучиш слушалките? И това е идея, ама... Зрителите ще го чуят, като сложиш слушалки. Да, кофтирата. Тук ремонт. Цяла къща едно дърво да няма, бахмо майката. Докъде стигнахме? Горе има, бе. Горе ма, долу няма. Майка мили. GG просто, това ефектно стана с този ремонт. Значи, искам да ви кажа, подадете жалба до това министерство, град Костин водят ремонти нон-стоп, тук не ни остава да спим. И да си правим хубаво YouTube клипчетата, значи садисти, бих ги им го казал резко. Какво става, майко? Разтресе се свето! Ох. Мене майки то ми се преба. Що бе? Това нали не искам да гледам. Слушай. Що много шукаритетно. Да, те ще решиха кога да спрат точно, но както и да е. Добре, мисля, че е готовото и. Дай, я сега ще го сложа. Добре, слагай и излиза оттам, да видим дали стане. Бе, ще трапна, бе. И какво шукаритетно зомби е? А те с факли няма ли му пречи тук да се спаунва? Върна. Я чупи малко тук, че аз ще излезна да ги щупя. Просто ще му пречат да се спауне с това. Папа, първото съм. Сега ще го се потосам с секирета.
Не можах. Той май беше грабнал факлата. Да. Добре, добре, си ми експи фермичка. Да. Тук вече нашата малко експи фермичка, да. Така сега ще сложим врати. Карикетна. Шукарикетна. GG, емо. О, добре, че. Лифти го бър. Бате, това голдблок. Добре, така. Не, няма така го слагам. Грозно изглежда. Дай, сега ще се направя тук печки. Да се надявам, че поне да бъда. Имаме ето сега зомбито. Вижте как работи системата, ако дойде това шивано зомби насам. Рела майна. Кси. Сега вижте, ще дойде. И аз ще го стопя. Да, сега влизаш, взимаш си XP или там каквото има. И си излизаш, лайка сър. Добре. Аз ще той да беше клипа, защото някакво им покажем, да само си покажа набързо томбулката. Да, окей, сега ще покажем малко къщата, която грозна. Значи ето той е томбулата. Малко 2 лега, 2 голден блока, които никой да няма за какво ще свърши, там просто излишък. Bottle of Enchanting с един стак, тук Potion Key. Сет, който не е от най-силните, но само каската всъщност му е фейл. Кирка, която мисля, че е добре. Breaking Efficiency, нямаше, да, мечът, който, мечът е най-хубавото от тази формула. Брадва, който използва малко брадва, лопатата да е хубава, като кирката. Тук има още една кирка, която може би ви послужи и ако искате, може и тази кирка да добавя, ще добавите в коментарите и следващата формула в томбула ще я покажа. Да, тук малко Enchanted Room, че бях направил аз. Даже някакъв пес. Какво става, Бъкси? Тука... И ти забрави да го храниш, аз си храна пържолите да го храна. За какво бе той, може би на фотосинтеза? Тук фермичката на Portable, която... Да, окей. И малко щупих сутринта, но нищо не стана. Това случи с такива рати. Но там кой да покажа. Тук малък честрум с Хейбей. Тук някъде имаше... Ами аз че сега ще го намеря. Супер брейкъра. Някъде. Опа! Не знам, излезнах някакси от тука. Нищо, че сега ще го правя така гъга. Ето тука, нали, и хейбейловете, които са ни, не знам, мен ми харесват тези блокове. Тук не знам дори какво е това. Съм така. Как се правиш хопър, че ми трябва да не може да кажа как се прави, трябва да погледа в интернет. Да, ето тук на обонището на крата. Не, обонището да имаме, да. Фермичката. Да. Вижте, това съм го правил. Самата проектация на проектация. Да, че само тук да си оправя фермата набързо. Так, ето тъй ще да е. Да. Ето тук, никаква да нямам дори какво е това. Просто тук идейка. Да, прозорка сюда е, излезе бе да те ева. Да, сега ще удара един път, ще излезне. Ужас, с тази ферма, знаеш колко е ясно твоите скочих сутринта. Малко да, без да искам. Да. И от мен, Will God, по-скоро, така до следващия път. Да, довиждане, поздрави, честита Коледа, нова година, айде, GG.